Здравейте на всички, аз съм Dark Lord и в момента играем серия Сам 2 и като за начало искам да се извиня, че няколко дни нямаше клипове. Пробвах няколко пъти да запиша, но се забиваше и фрапса се изключваше и Rage Quit. Но сега мисля, че няма да я забия толкова, доста по-бързо ми заради всичко и майче е окей. И да се почва. Бам! Да, тук, нали, се опитах да снимам и малко ми е превъртяно, за което се извинявам. Дадоха ни Double Destructor, или както и да е. Ето големия боса, който се бихме в края на миналото ниво. Той по принцип не е толкова силен, колкото и на миналото ниво, но не е слаб. Трябва да се пазите, когато са на Сириус. Не го убихме. Имате още лева. И да, виждате, че сме на 4 кръв. Мълчах, защото се съсредоточих. За което отново се извинявам. Тия гущери винаги са ми били странни. Как ме виждат, като са без очи? Това няма логика. И се задържах на 4 кръв повече, отколкото на 100. Вау. Това беше невероятно. Не знам. О, Лак. Здравей, мистер Лак. Как си днес? Аз не съм добре. Ти ми разваляш деня в момента. О, мистер Лак. Моля, бих ви помолил да спорете. Направите този гаден лак. Защото никак не ми е приятно, докато човек прави клипове. Към лаги и така мазно. Не, че искам да ви обиждам, но сте гад. Май се справих. Чакайте, забравих нещо. Виж тая лодка там, там е най-силното оръжие в играта. Serious Bomb. Тя, що не я активираш, може да унищожиш всичко от тебе, независимо какво е. Айде, бе. Добре. Сега предполагам, че ще умра. Но после ще се върне и ще ви убиете, които са и там. Ето там са се скрили. Тук няма нищо скрито, просто ми е интересно видео, не съм влизал до сега. Окей. Май нещо не искат да вляза. Добре. Да се въоръжим. За това ви говорих. Защото е възможно най-много с ракетите.
Ето, казах ви, че няма да се справя блестящо, но в момента ни пусна пак. Да, видяхме вече. Сега! Мъртви! Умрете, бе, бокуци! Вие също сте бокуци. Умри, бе, умри. Аз чуте, що като не се много разстроих, като умрях. Това е, защото знаех, че ще умра и няма да се шмисля. А сега... Какво ни чупите топет от тема, бе? Ей, сега ще пусна една ракета да ви догоня. Видите ли, представете ли си такава наглост? Опа, извинете. Да имаш такава наглост да стреляш по тотема на милите хора, които са си го направили с труд. Да има такава наглост. Това вече е рекорд. И да, нататък ще видите следващия епизод в My Cake Village. И да, чао!